Този филм е заснет по проект "Съхраняване и промотиране на разложкото културно-историческо наследство", финансиран от Европейския съюз, чрез Програма за развитие на селските райони за период 2014-2020 година, съфинансирана от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони. Разлог е здраво стъпил на вечния път от миналото към бъдещето. Над него се извисяват 3 величествени планини. Те са негова опора, поминък. Те му пращат от върховете си не само кристални води, но и изкрящ от чистота планински въздух. Географското положение придава на разложката котловина необичайна и завладяваща атмосфера. Съвсем близо са националните паркове Рила и Пирин. Истинско райско кътче, приютило вековни гори от бяла и черна мура, слънчеви поляни и впечатляващи скални образования. Тук е и най-големият биосферен резерват в България Байови дупки Джинджерица. Една от 8-те уникални природни и културни ценности на България, намиращи се под егидата на ЮНЕСКО. Над 127 ендемични вида и 130 вида билки и диви цветя са само част от впечатляващото биоразнообразие. Символи на Пирин са царският орел, дивата коза и еделвайсът. Климатът е умерено континентален с средиземноморско влияние, идващо по поречието на река Места. Планините са защитни прегради за силните северни ветрове. Зимата тук е продължителна, но също така е мека и красива. Лятото е свежо и приятно. Само тук може да усетите полъха на пределския вятър, да чуете в далечината вечната песен на река Места, да се качите на теснолинейното влакче, да се насладите на спиращи дъха гледки, когато над Голък пристъпва бавно тъмнината на нощта, а по върховете на Пирин гаснат оранжеви отблясъци от скрилото се отвъд тях слънце. Изобилието от природни ресурси създава прекрасни условия за развитие и предлагане на разнообразни форми на туризъм. Тук туристът може да изживее своята незабравима ваканция, като играе голф, кара ски или сноуборд. Районът на Пирин е истински рай за любителите на планински преходи и екотуризъм, лов и риболов, фотосафари, конна езда и планинско колоездене. Тук всеки може да усети магията и лечебната сила на водата, посещавайки богатите на минерални води села, където и до днес може да се види съхранената древна традиция в използването на минералните води. Тук е мястото, където може да се разходите сред вековни гори или слънчеви поляни, да покорявате снежни върхове, да се наслаждавате на богатия растителен и животински свят, на кристално чистите езера и планинските потоци. Любимо място на всеки турист е исторически музей Разлог. Историческият музей в град Разлог е уреден в родния дом на полковник Никола Парапунов. Музеят се намира в близост до централният площад на града. Той е част от поредица възрожденски къщи, които са обявени за паметници на архитектурата. Сградата е модел разложко-чепинска къща, братов тип от края на 19 век. Този тип къща се счита за продължител на така наречените симетрични къщи, които се появяват най-напред в Пловдив през втората половина на същия век. Къщата музей изгаря заедно с целия квартал в кръстовденските сражения на 15 септември 1903 година и е възстановен през 1904-1905 година. Музейното дело в град Разлог води началото си от 1954 година.
Официално музеят отваря врати на 2 юни 1957 година като къща-музей Никола Парапунов. Добре дошли в Разлог, където се пазят историята, паметта, традициите на хората от Разложкия край. Намираме се в исторически музей Разлог, в неговия прекрасен и уютен дом, където се провеждат много инициативи, свързани с традициите, с културата, с паметта на хората от Разложкия край. Едно емблематично място за нашия град, където са разположени 3 експозиции, свързани с неговото създаване и неговото минало. Първата експозиция "Някога Мехомния, днес Разлог" показва развитието на нашия град от неговото създаване до 40-те години на 20 век, като сме показали едни от най-интересните експонати, които могат да се видят в нашия музей. Печатът на града от 1879 година, противопожарни помпи за гасене на пожар, малки дъщици, на които са писали децата в Килийното училище, старопечатни книги, оръжие на участниците в различните въстания, Илинденско-Преображенското, Кръстовденското, което избухва пред музея, Кресненско-Разложкото въстание. Това е едно емблематично място, където хората в миналото и днес продължават да даряват и да се събират много ценни вещи. Не случайно тук може да се види и пушката на Георги Кондев, войводата, който е участник и ръководител на Илинденско-Преображенско-Кръстовденското въстание. Можем да видим и новата история на Разлог, която започва след 1912 година, когато се освобождава нашия град. Първите снимки на чиновниците, първия кмет на града, пишеща машина Мерцедес от преди 100 години. Какво можем да видим още? Телеграфен ключ, с който хората са изпращали съобщения, очила на 100 години и много други интересни неща, като специално място отделено на гранчарството. В Разлог това е един от най-широко разпространените занаяти в миналото. Занаят, който е жив, богат занаят, с много наследници, които идват в Разлог. Говорим за наследници на бусенската керамика. Идват в Разлог и основават школи с гранчарство. Имаме запазени многобройни съдове, които са с богата символика върху тях. Тази символика, която откриваме на красивите гранчарски съдове, я виждаме в такани в разложката керамика, виждаме и в текстила, който днес е запазен в фондовете на музея. Откриваме го и върху стари глинени съдове, които са открити от времето на археологическите находки и проучвания. Всичко това показва, че Разлог е засилен в дълбока древност и цялото това богатство, което откриваме и днес, е запазено на това специално място за всички хора от Разлог. Освен тази експозиция, която е миналото на град Разлог, можем да видим и старата разложка къща. Това е родната къща на Никола Парапунов, полковник Никола Парапунов, ръководител на антифашисткото движение в Пиринския край. Това е неговия роден дом, където и до днес са запазени семейните вещи на рода Парапунови. В 1957 година къщата е превърната в къща-музей Никола Парапунов, където е отделено специално място за живота на личността. Във всяка стая има огнища, писани съндъци за чаи, изключително красиви с годината на сватбата върху тях. Можем да видим още миндерите, гостната стая, където са се събирали вечери и са си приказвали. Можем да видим и шивашки инструменти, които е ползвал бащата на Никола Парапунов. Той е бил шивач и можем да видим метър, ножица, ютия на повече от 100 години, които са запазени тук. И до днес продължават да удивляват младото поколение и посетителите, които идват от цялата страна и се докосват до тези изчезнали вече от бита предмети. Освен къщата, която можем да видим, третата експозиция е свързана с археологическите обекти в община Разлог. Там често провеждаме гостуващи изложби, като каним от цялата страна различни експозиции и по този начин разнообразяваме културното пространство на нашия град, тъй като град Разлог е град пазител на традициите, град, който е жив град, с традиции, които се предават от младото поколение. И до днес хората продължават да везат, да шият, да тъкат. И това ни отличава от другите градове. Тук се пази родовата памет, която е съхранена и се надяваме да пребъде. Защото един град, който няма минало запазено,
и помнено, той е град без бъдеще. Третата експозиция, за която съм започнала да разказвам, е археологическата експозиция. Тя е изключително интересна, с находки от различни периоди. Оказва се, че Разложката котловина е засилена още в дълбока древност. Богатите минерални води, мястото, което се намираме между трите планини Рила, Пирин и Родопите, още в дълбока древност успяват да привлекат тук население, което идва и основава градове около нашите днешни землища. Най-старите открити находки и къщи са в село Елешница, 6-то хилядолетие преди Христа, където са открити глинени къщи, измазани с скал. Там се извършва археологическо проучване, но за съжаление обектът не е реставриран. Но това ни пък дава изключителна информация, за да можем да видим кога се заселва това място, кога идват първите заселници, как живеят, техния бит. Други интересни обекти, които можем да видим и да покажем е Велюв егрек, писана църква, случайни находки имаме и дарения също от местни хора, които, както казвам, продължават да идват и да даряват на музея ценни експонати. Значим археологически обект е писаната църква. На обекта са проведени първите в общината пълноценни археологически разкопки през 2006-2008 година под ръководството на Цветана Комитова от Регионален исторически музей Благоевград със съдействието на община Разлог и музея в града. През първата година от разкопките е разкрита средновековна църква, която има стенописи. Оттам идва и названието Писаната църква, означаващи, че е изписана и изографисана. При продължилите археологически проучвания е разкрита в дълбочина още една раннохристиянска църква, датирана от 5 век, а южно от тях са намерени останки от манастирски комплекс към нея. Разкрит е във вътрешен план още 2 средновековни църкви – Бялата и Свети Никола, които са разположени съответно на приблизително 500 метра и 1000 метра западно. Бялата е била само белосана отвътре, открит е само хоросан, без стенописи, което е определило названието й. Написаната църква до средата на 20 век е почитан Свети Спас и вероятно това е патронът й през средновековието. На 7 км северозападно от града, разположена върху естествено възвишение, се очертават останките на трикорабна църква, известна под името Манастир Свети Илия. Дълъг е около 30 метра и широк 18 метра. Централният кораб на изток завършва с полукръгла апсиада. Основите са изградени от ломени камъни, споени с бял хоросан. Плановата схема на църквата, нейните големи размери и характерната декоративна украса позволяват паметника да се отнесе към типа на ранно християнската базилика от 5-6 век. Здравейте! Добре дошли в музея на Разлог. Това ни е най-голямата зала. Изложбена. Тук сме представили развитието на града от освобождението 1912 до към средата на 20 век. Този град е създаден на това място преди 500 години. Така си мотивирахме и проекта пред Министерството на културата за 5000 лева, за да направим тая изложба. По отдели, като се почне от духовния живот, образованието, борбите за освобождение, развитието на съобщения, после пътища, училища, различни видове занаяти,
най-развития занаят е бил грънчарството и сме направили отделна витрина там с грънчарски изделия. Изложбата завършва с почетните граждани на Разлог и някои традиции и обичаи, основния от които тук празник е Новата година, кукерските игри. Разказваме освен това и много други интересни неща от българската история, от световната, които сме подредили тук. Това, което не сме отразили в началото на изложбата, царския указ, който се сменява името Мехомия на Разлог, със същия указ и Банско става град. До тогава ние сме единствения град тук, център на Нахия, на Каза, после и околийски център до 60-та година. И сега сме си най-голямото градче тук, около 13 000. Това е центъра на котловината. Това означава и името Мехомия. Сменили са го, защото са го сфащали като турско и не е тукашно. В нашия диалект нямаха в началото и в средата на думите, а както виждате, даже и на кирилица се е изписвало с Х. Меомия, меомича не само викали. А за мен не е и турско, а всъщност от персийски произход, където са наричали полярната звезда Мехимиян Асман. Буквален превод пирон от средата на небето. Асма знаем какво е и без да сме учили фарси. Остава Мехимиян Мехомия да означава пирон от средата. И са го създали и замислили като централно селище преди 500 години тук. На чисто, затова тук не излиза археология. Направена е копка на джамия и на казарма, настанена войскова част и ходжата става и управител, и съдия, но съди вече по шерията, където нямаме никакви права. Това е реално 1518 годината, в която България пада под турско робство. Заличена е и местната аристокрация и не остава почти никакъв елемент от българска държавност. И 12-та година Пиринския край е присъединен 12-13 към България и е положено ново начало, което сме отразили след това с развитието на града. Тук разказваме за църковно-училищните общини, които са водили учебното дело. Разказваме и за църквата, старата, и за училището. Тя в 1834. Училището веднага първата работа е било да направят училище. 1835 година са отварили то. Сега, както се оказва, на това място не знаехме, че там е имало църква, връстник на църквата в Добърско. Не знаехме, че там е имало църква и преди това. И разрушени после. Впоследствие останала е една само Света Катерина в Катарино от този период. Там са ходили да се черкуват. До 1834, когато се отваря първата от по-ново време, от късното средновековие, църква в котловината. Здравеопазването, което е било в един изначален вид под форма на знахарство, лечителство, после се появяват и доктори, имаме и национален принос с професор Иван Кипров. Появяват се и учителки от Самоковското педагогическо училище, от Кюстендилското, които се оказват много важни всъщност по време на войните, защото учителите са мобилизирани и учителките поемат образованието на децата. Проведохме национална конференция за 150 години
от гибелта на Левски и се надявам, че най-после сме доказали, че Левски е идвал тук. Излезоха докладите в Македонски преглед и да извадим от небитието най-близкия съратник на Васил Левски от Разлог, Иван Николов, шекерджията, настанен от него в Сопот и сладкарница и къща. Той е бил най-близкия и най-доверения човек на Васил Левски. По-натам освободителните борби, Кресненско-Разложкото въстание, Баненската буна и това, което ние имаме претенции в 1903 да се нарича Илинденско, Преображенско, Кръстовденско. Тук избухва на Кръстовден 14 септември, на 15 изгаря целият квартал и го дължим на този паметник отвънка на 28 убити от Крапата махала. Щаба на въстанието е бил на мястото на този блок в една хаджиева къща. И много се радвам, че най-накрая успяхме да го утвърдим това. Докарахме Националната гвардия с президента, че трябва да се борим за някои наши исторически моменти, не отразени в националната история. По-натам, на влизането на някои технологии, радиоапарат сме сложили, пишещи машини постепенно. 13-та година, поради дефицит на кадри с висше образование, тук са прехвърлени хора от Южна Добруджа, която отива в Румънско. И така идва и първият архитект на града 20-те години, са наричали Разлог, оформя се чаршията, днешния централен площад с тия сгради 23-та, 25-та там и са наричали Разлог Малката Варна. Затова и по образец на Варна е направена новата църква, открита 1939 година, само че без кубето централното. Сега се си говорим, че може би са свършили парите, ама нямаме доказателства за това. Най-вероятно 1939 година всички са разбрали, че отива на война, а едно кубе се прави за 4-5 години. И са предприели това промяната, двускатен покрив, за да се открие църквата. А иначе, ако се беше забавило по време на войната и така нататък, и после при новата власт щеше да тръгне да се руши, а са приключили, изографисали източната страна. След 2000-та година се изографиса и цялата църква и сега имаме внушителна такава нова църква. За нуждите на града е било належащо, защото малката църква вече не е могла да поеме богомолците. Града се е разширил. На почетните граждани ще трябва да сложим и още едно табло, утвърден като почетен гражданин, един световно известен наш архитект, архитект Александър Баров. Сложихме барелев на къщата срещу кубето на камбанарията. Негови са НДК, резиденция Бояна, АЕЦ Козлодуй, посолството в Берлин, посолството в Москва, зала Универсиада в София, зала България след неговия ремонт става световна зала и нашето читалище, новото, оставяне едно чудесно бижу, за да го помним и да го споменаваме, с въртяща се сцена и оркестрина вътре, и великолепна акустика. Освен тая изложба, предлагаме и изложба с археология и стара къща от Разлог, битова подредба. Къщата е от 1904 година, опожарена е, емигрират и Парапунови. 1904 на 26 март се случва
междуправителствено споразумение, дадена име амнистия, връщат се и там 1904 и 1905 си възстановяват къщата по стария план. Така че тая къща е на 118-19 години. Тя е автентичната къща. Това тук е на мястото на плевните, но си е нова сграда 1983-5, направена на мястото на плевните след дарението на съседния имот от почетния гражданин Иларион Астинов, един от благодетелите на града след 50-те години, и за читалището, и за болницата, и комплекса Катарино, и пътеката до сегашната кула, която бе довършена. Най-силно развит и процъфтяващ през възраждането занаят в Мехомия е гранчарството. Мехомия е старото име на днешен Разлог. Майсторите изработват многобройни изделия, задоволяващи битовите и естетическите потребности на населението в цяла югозападна България. Много и разнообразни са гранчарските произведения. В тях майсторът търси не само практичността, необходима за съдовете в ежедневието, но влага и усета за красота и изящество, характеризиращи обредните и ритуалните керамични изделия. По фрагментите и артефактите, достигнали до нас от най-дълбока древност, се разпознават изкусните ръце на майсторите, работили в котловината между Рила, Пирин и Родопите. Изобилието на различна като текстура и цвят глина, както и гори, осигуряващи изпичането на продукцията, естествено е довело до усвояването на глината като материал за строителство, керамика, гранчарство и художествени цели. През 19 век Мехомия се обособява като един от трите големи центъра на гранчарството, наред с Бусенци и Троян. Този съд се нарича Крундир. В него е заключено много старо знание. Представа за космос, за четирите посоки. Това е Земята, това е долното небе, облаците, това е горното небе, така като го завъртим, става ясно, че е Слънцето. Това е оная кобра, която е на главата на фараона. Да не се очудваме. Египтяните си признават техната история, че писмеността им е дадена 3100-та от задморските народи от север. Сега знаем и точно откъде, от нашата котловина. Имаме египетски иероглифи в плочите от Столоватец и в шевиците в запеските. Това е птиците като посредници между тукашното и отвъдното, пренасят душите на умрелите и пият вода от извора, от истината. Ако го завъртим в истинската посока, това е северната посока, където на полярната звезда е Светия Дух Дии. Ние му пазим името. Като той не е Дионис, Дии. Като се качим на каруцата, на коня, викаме Дии. Това е молитва. Той държи всичко. Той е на полярната звезда, където, около която се върти целият звезден небосвод. Това е водата, земята, Светия Дух, земята майка, Отеца, Слънцето и Сина, Тракийския цар или фараона. Това е мъжки символ, власт над живота и смъртта. И като налеем тук вода или вино, тя се освещава. Затова е използван дали вино на сватба, дали като че поливаме на бабата, на акушерката на бабин ден и поливаме с светена вода. Така можем да си направим светена вода и вкъщи,
като с нея да замесим питка, обреден хляб или каквото се сетите. Това е водата. Това са трите слънца. Четирите посоки на света са така. Ак, изток, раждане, бяло, мъжко, ка. Това пък ключа към протоезика. Те са във вид на всички първичните думи и едно огледалце по средата, обратното по изговор и обратно и по смисъл. Ак, ка, черно, смърт, женско, са е юг, ас е север. Към тия трите слънчеви посоки се прибавя по едно ра за слънце и ние викаме на слънцето Райчо, така че от тук в Египет. Това става Акра, има такива населени места и в Средиземно море, и по нашето Черно море, означава сутрешното слънце, бялото слънце на пустинята. Он филм е сутрешното слънце на пустинята. Сара, сар в турския червен цвят и кара черно. Тук от север, северно слънце няма. Това е тъмната посока, звездната посока. И на полярната звезда, около която се върти целият звезден небосвод, тук става тар, се добавя астар, кръг, но и сфера. И представата на този купол, като половината от цялата звездна сфера около Земята. И оттам е божем гръцката и латинска дума астар, астра, за звезда. Той държи всичко, и Земята, и Слънцето, това е космичния бог, затова тук е и дръжката. Изключителен интерес за всеки турист в Исторически музей Разлог е етнографският фонд. Предлаганите етнографски експонати са характерни за планинския район на Разлог и Разложко, който поради изолираността си и закъснялото освобождение съхранява старинни и чисти от чуждо влияние образци. Уникални, срещащи се сам тук, са везбената и тъканна украса по женското облекло, а включените метални накити от 18 и 19 век са рядко срещани. Семантиката на образността при накитите и украсата на женското облекло свидетелстват за древните корени на българската традиционна култура. Раздел «Облекло» към фонд етнография съдържа 40 архивни единици от 19 век и 2 от началото на 20 век. Предлаганите 6 празнични традиционни костюма са характерни за този район. Акцент в тях е дискретната везбена и тъканна украса в женските ризи и престилки, уникални по своята образност. Нейната семантика отвежда към древният култ, към великата богиня майка, свидетелстваща за древните корени на българската традиционна култура.
Това е залата с археологическата изложба. Започнали сме от най-ранното намерено село Елешница, 6-то хилядолетие преди Христа, само че тия експонати тук нямаме от тия разкопки 83-та и 5-та година. Тогава е открит селищен музей там, така че препращаме гостите да идат да посетят музея в село Елешница. Там са експонатите. Това е средната плоча от столоватец и други детайли намерени. Това е хълма на запад от града, на 3-4 км. Това пък са фрагменти от ранно християнска базилика 5 век, манастир Свети Илия. Това е олтарна врата. Може да видите тамплиерски кръст от 5 век. Да уточним, че той е наричан още българския кръст. Тук имаме много ценен експонат, е това дългото. Това е румтея, тракийски меч копие, само 10 има намерени такива. Трябва да е било още 50-60 см, прободно, разсичащо, метателно, страхотно оръжие. Това пък е най-ценният обект. Проведохме теренно обхождане 2005-2008 с археолози от Благоевград, експедиция Мехомия под ръководството на Илия Кулов. Най-ценният обект, в последния момент ги заведох на Велюв Егрек, тракийска крепост и град, вероятно около нея от 1300 преди новата ера. Нарекоха го протодържавно образование. И оттам сме подредили много ценни керамични находки с най-старите символи. Мандала, имаме байрачета тук, това е символ за Бог, дървото на живота, храм, дом на Бога, свастика и иниян, 13 век преди новата ера. В Китай се появява 4 век преди новата ера, чак 6 век след новата ера, от Китай в Корея и Япония, и сега южнокорейците са си го сложили за герб на замет. Да дойдат да си видят откъде им е герба. Предхристиянски кръст на глинен олтар тракийски, с стрелки в 4 посоки. Това е ясно, че не е християнски символ, а е зет. Отсам има друга красива мандала също. Проведохме леки проучвания там скоро от временна заетост и се отвориха вътре в обекта. Огромно е, дебели зидове. Надяваме се някога да се започнат там пълноценни разкопки, че има работа за поколения археолози. На Бресто в Баня, землището на село Баня, копае нов български университет и ни е много ценно неговото сътрудничество с Хайделберг и други университети на Запад. Правят датирания на находки и с техната техника успяхме да заснемем и обекта Велюв Егрек и сме готови за пълноценни разкопки там. Като направихме теренните обхождания 2005-2008 и археологическа карта, това си е принос, в електронен вариант регистрациите влязоха в археологическата карта на Европа и това ни позволи със съфинансиране от общината с 50 000 лева да направим първите пълноценни разкопки в общината, да спечелим проект за 276 000 евро, обект Писаната църква. Той представлява
раннохристиянска по-голема и вградена в нея средновековна църква. Излезе и манастирски комплекс на юг. Насам се пада тая църква, и магерницата. Посещавайки Разлог и неговите китни села, ще се потопите в автентичната и вълнуваща атмосфера на местният бит, традиции и фолклор. Традиционните празници и фестивали, провеждани в града и региона, са една от многото възможности пред всеки решил да се потопи в атмосферата на Разлог. Град паметлив, град спокоен и свиден, град древен и вечен, град буден и търсещ. Истинско богатство е Разлог. Тук хората живеят с традицията, с песните, с танците и обичаите на своите прадеди. Човек трябва да посети Разлог, да опита от вкусната храна, да се разходи из зелените паркове, да впери поглед в величествените Рила, Пирин и Родопите. Човек трябва да изживее традициите на Разлог. Този филм е заснет по проект „Съхраняване и промотиране на разложкото културно-историческо наследство“, финансирано от Европейския съюз, чрез Програма за развитие на селските райони за период 2014-2020 година, съфинансирана от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони.